Haben wir das sich frei? Господи, слава да благодарим и Ти, благодарим и Ти, че отново ни събра на молитвено събрание, първото през тая нова 2017 година. И ние Те молиме, Господи, да ни даде здраве, сили, мъдрост, разбиране, да ни отвориш ума да разбираме да писанията, да се държим близко до Тебе, да ни пазиш от греха, да ни пазиш от света, да ни пазиш от Сатана, да ни пазиш, Господи, от всички, що има да стане върху този свят, да може да го избегнем, защото виждаме, че света се доближава към своя край, все повече и повече разрушение, повече войни. Ние Те молиме тази година да бъде мирна и благословена за България, да бъде мирна и благословена за домовете ни, да бъде мирна и благословена за църквите ни. Нека братолюбието да цъфти в България между отделни деноминации и вероисповедания. И всеки един от нас Те молиме да ни употребиш като благовестители, като посланици на Небесното царство, да може повече наши сънародници да чуят за Тебе, че Ти ги чакаш, че Ти ги каниш да дойдат при Тебе, за да ги благословиш, да ги освободиш, да ги развържиш. Ние Те молим и за уния наши сестри и братя, които са вързани от различни пороци и не могат да се освободят, и да им помогнеш да се освободят, Господи, за да не погинат душите им. Моля Те, намери тия, които са загубени, както търсеше, даде пример с загубената овца, както ни даде притчата за блудния син, да се опомнат, да се свестят, да дойдат при Тебе, всички да дойдеме при Тебе, Господи, защото без Тебе няма живот, Ти имаш думи на вечен живот и в Твоето Слово има дух и живот. Господи, изпълни ни с Твоето Слово, изпълни ни с живот и сила ни дай да може да устояваме срещу изкушение, срещу съблази, срещу атаки на лукавия. Молиме Те, благослови тия, които са по болничните легла, смили се за сестра Иванка, която е между нас. Господи, молиме Те за брат Пепи, и той е прикован на легло, да го видиме между нас, Господи. Молиме Те за сестра Васка и брат Йордан, там където са, помилвай ги и благослови ги, Господи. Милост за всички Твои люде, Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името Ти. Моля Те за тия, които са върнани от дух на алкохол. Развържи ги, освободи ги, постиги на свобода. Които са върнани от дух на тютюнопушене. Развържи ги, освободи ги, Господи. Вързани от наркомания. Развържи ги, освободи ги, постиги на свобода, Господи. Молиме Те за такива, които са върнани от дух на хазар. Развържи ги, освободи ги, постиги на свобода, които са Твои люде. Молиме Те за такива, които са върнани от сексуални бесове и сами не могат да се освободят. Развържи ги, постиги на свобода, Господи, защото ако Ти освободиш някой, той ще бъде наистина свободен. Помилвай ни, благослови ни, бъди между нас и ръководи ни, Господи. Пази ни и помагай ни, Господи, пази ни и помагай пред настъпващата година. Да вървим по Твоите стъпки, да се пазиме, да не се отклоняваме. Защото си ни предупредил, че уния, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Да не бъде това с нито един от нас. С нито един от роднините ни, от близките ни, от домовете ни. Молиме Ти, смели си за нас, благослови ни и опази ни от лъже братера, лъже учители, лъже пророци, и всякакви други слуги на Сатаната, да не се промъкват между нас и между църквата в България. Моля Те, Господи, издигни пророци, издигни служители, употребявай с дарбите си Твои люде, тълкователи, пророци, чудотворци, всякакви, за да може да събуди този народ и за да познае истината. И чрез истината да намери спасение на душата.
Бъди с нас, Душе Святи, и поклон на името Ти. Амин. Така, може да седнеме и да изпеем някоя песен. Тиха нощ. Защото една голема част от християните, руснаци и сърби, празнуват Рождество на 6 януари. Така че... празнуваме за три пъти. Ние ще празнуваме. На 25-ти го празнуваме, на 1-ти го празнуваме, защото календарът... Ама то пак започва от Рождество Христово. Това е направен от Рождество. И на 6-ти... На 6-ти пак, така че нема... Нема проблем. Все е Рождество. Тиха нощ. Сестра Цеце, ти ще знаеш това, защото те знаеш. Те всички те знаеш. И ти знаеш. Тиха нощ, свята нощ, тиха земля, епичина, Да, още трябва да е.
Овчари пазят нощ на стража, небето много звезди. Една се спостя пониз прослиза и силно блести. Миг пред овчари пезът става, прати миг от небеса. Радост неземна ги залива, от Бога е радоста. Ангел на Божи сразу Божи нося ви блага без. Спасителят на всички хора, Исус роди се малък е този град Давидов, малък е Битлеем. Но една радост на мир носител, о Бога благословен. Там пламина за малко къщи, това е едно село. Ано селото малка църква, църквата е Бог. Малко селото, църквата малка, малък е Битлеем. Има в душата радост неземна, всеки новороден. Греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си без отвори, той става Битлеем. Святия душе му проговори и ще е благословен. Малък е този град, малък е Битлеем, но е на радост на мир носител, но Бога благословен. Кажете ви една песен, малко ниско я вземахме и слизаме надолу. Велики Боже, ако искате, за слави е Бога, а? Ама Димчо даде то. Велики Боже! Велики Боже, гледам световете, създадени от Твоята ръка. Кога се взирам в Твоите творения, що с мъдрото управлява всякога, тогава въздух извиква, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогава въздух извиква, Боже мой, велик си ти. Тогава съм стол и извиквам Бога.
ли се? Не му казвайте кой е едно. Тук е, не знам. Няма ли? Няма ли? 546 ли? Кой? 544 не е. 456 или 540? Колко беше? А след това... 546. 546. 546. Да, да, да. 546. Кога Спасителя с любов и милост съзрастят едност и в средниче ран. Кога го видя пак на кръста сгорен, растна за греховете на света. Тога Спасток извиква: Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тога Спасток извиква: Боже мой, велик си ти, велик си ти. Щом вдигна поглед към простора звезден, безбройните светящи светила, и пеним видя слънчев лъч небесен, разливаш вредом чудна светлина. Тогаз възток извиквам: Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогаз възток извиквам: Боже мой, велик си ти, велик си ти. Появи ли още ли сте? Още една. Айде още. 5-1-4. Измислете ела. Там, на близо. 500-4. Жив е. Коя? Жив е, той жив е. А, жив. Вижте. На тото е повидим. Жив е, жив е. Святой Бобей, живе, живе, Господь так се яви. Живе, живе, цар слава окръжен, ще води нам живот важен. Не город се злодейски, повисна кар на кръст, страдания и мъки там претърпя за нас. Борбата с врага ни оттам у кръв стана, но победи не могла. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ так се яви. Живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. Исусовото тяло поискай си сам, и го погребна смело в гроб наблизо там. Но чудни ден настана и камъка падна, Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ так се яви.
Živte, živte, za slava okraže. И ангел там видела, казал видеть тебе, Матички расскажете, най-радостна тебе, от рода той воскресна днес. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ над сеяни, живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. Мария изумена, пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ и сеяви, блаженство в душата, рабуни му каза, и тази вест разнесетя. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак сеяви, живе, живе, за слава окръже, ще води нас живот блажен. Те ме извините, без очила, че малко по-трудничко ще го прочета. Доста е ситничко и тая. Братолюбието да пребъдва между вас, странолюбието не забравяйте, защото чрез него някои без да знаят оказаха гостоприемство на ангели. Помнете затворниците, като да сте с тях затворени, а страдащите, понеже и сами сте в тяло. Бракът е нещо честно у всички, и брачното легло чисто, а блудниците и прелюбодейците ще съди Бог. Не бивайте сребролюбиви и задоволявайте се с онова, що имате, защото сам Бог е казал, няма да те оставя, нито ще те напусна. Тъй, че ние с дразновение да казваме, Господ ми е помощник и няма да се обоя. Какво ще ми стори човек? Помнете вашите наставници, които са ви проповядвали Словото Божие, и като имате пред очи свършека на техния живот, поддържавайте на вярата им. Исус Христос е същия вчера и днес и вовеки. Не се увличайте от разни чужди учения, защото добре е с благодат да се укрепява сърцето, а не с ястия, от които полза не получиха ония, които ги употребяваха. Имаме жертвеник, от който нямат право да ядат ония, които служат на скинията. Понеже телата на животните, чиято кръв за умилостивение греховете първосвещениците внасят в светилището, се изгарят вън от стана. Затова Исус, за да освети човеците с кръвта си, пострада вън от града. От външните порти и тъй, нека излизаме при него отвън стана, носейки поруганието му, защото
Тук нямаме постоянен град, но бъдещия търсим. Проче, нека чрез Него непрестанно принасяме Богу хвалебна жертва, сиреч плод на устните, които прославят името Му. А благотворителността и щедростта не забравяйте, защото такива жертви са благоугодни Богу. Покорявайте се на наставниците си и бъдете послушни, защото те, бидейки длъжни да отговарят, бдят за вашите души. Та с радост това да правят, а не с въздишки, понеже той не е полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме добра съвест, като във всичко желаем да се обхождате добре. Още повече моля да вършите това, за да ви бъдат отворен, за да ви бъда върнат по-скоро. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършени във всичко, във всяко добро дело, за да изпълнявате волята Му, като върши у вас каквото Му е благо угодно чрез Христа Исуса. Нему слава во веки веков. Амин. Моля ви, братя, приемете търпеливо това увещание, увещателно слово, изпратено на вас, изпратено писах, изпратено и писах. Знайте, че брат Тимотей е пуснат и него, ако той скоро дойде, ще ви видя. Поздравете всички ваши наставници и всички свети. Поздравяват ви ония, които са в Италия. Благодата да бъде с всички вас. Амин. Така, може да седнете. Това е последната глава от посланието към евреите. 13-та глава. Така, има някои важни неща в тази 13-та глава, увещателни, за които Господ или Святия Дух чрез апостол Павел ни напомня да бъдем братолюбиви, да бъдем странолюбиви. Защото казва, понекогаш, без да знаем, сме приемали ангели. Как приемаме ангелите? Приемаме ги като ти ангели върват с братята и сестрите, които благовестват или служат на Бога по един или друг начин. Но е възможно понякога и някои да приемем без да знаем, ако сме истински странолюбиви, защото в Библията има такива случаи. Книгата Товид, знаете, които сте я чели, че ангелът се представи на човек и придружаваше този младеж до обратно до неговите роднини. И така, има и такива случаи в живота на хората, където аз съм слушал такива случаи, като свидетелства, когато се е явил някакъв човек, показал му е пътя, когато се е обърнал, човека го няма. Явно това е бил ангел, който да го насочи и да му проправи пътя.
Но ние вярваме, че около нас има ангели. Вярваме, че Исус казва: гледайте да не презрете тия малките, защото техните ангели постоянно присъстват пред лицето на Бога. Престоят пред лицето на Бога. Ало? Добър вечер. Да? Честите нова година. Няма да мога да ти го кажа, сестро, и сега имаме събрание, имаме служба, ще трябва да ми се обадиш, но там нямаме телефон в църквата. Но мога да се обада на сестрата, но не сега, сега съм на Амвона. Извинявай. Добре. Ще се молим за Атанас. Какво да правим? Ще се молим за Атанас. Нищо, че ни прекъсват. Няма да се сърдиме. И по-надолу ни обещава да внимаваме, като казва да помним и тия християни, които са в затвора. Не знам дали ние ги помнехме. Сега в момента може да няма в България хора в затвора, но по света има такива. А близкото минало имаше християни, които беха затворени заради вярата. Ние почти всички сме чели изтезаван заради вярата на Харлан Попов. И знаеме какво е било там, а и знаеме, че за съжаление християните в България са бягали от затворниците, бягали са от семействата им, страхували са от семействата, от децата им, жените им и не са им помагали, едва са издържали. И на това изпитание ние обикновено биваме подлагани и когато сме болни или в болниците, Исус ще каже накрая на ония, които са били много духовни, да им каже: не ви познавам. Ама как, Господи? Ами, болен бех, не ме посетихте. В затвора бех, не ме споходихте. Ама как, когато те видяхме болен и в затвора? Доколкото сте сторили или не сте сторили на някои от тия малките, на мене сте го сторили и на мене не сте го сторили. Една година аз бех отровен и бех нахранен с изотопи и се наложи да лежа в болницата за професионално заболяване, понеже такова ми беше отравянето, отравяне с тежки метали. И за съжаление дойде само един човек да ме види и това беше едно братче, което беше ме предал. И то, което беше ме предал, беше се оплашил след това и дойде направо от дома у нас, предадохте. Питаха ме къде е лична църква, при Петър Велев, къде живее, там живее, всичко казах за тебе. Това момче дойде да ме види. А много духовните брати и сестри, които ме наричаха и говореха: много те обичаме, брат Петър, ама много те обичаме. И сега пак някои сестри ми казва: брат Петър, не ми се сърди, но ние много те обичаме. Викам, това приказка много ме съмнява дали ме обичате. Разбирате ли какво става? И после тия дето много ме обичаха, ги срещам и казвам: бе, вие знаете ли, че аз бях болен? Знаех. Защо не дойдохте да видите? Ами вика, пуснаха по църквите, че ти си станал предател и Господ те е шамеросал. Ами дойде да съм станал предател и да ме е шамеросал. Защо не дойдохте да се видим? Разбирате ли какво става, когато некои от християните попаднат в затвор? Той е предател, той е грешник, той е такъв, или се е разболял, или е в затвора. Ами да, в затвора е, ама той може да е крадец, ама нищо, че е крадец. Нали и крадците Господ иска да ги спаси. Какъвто и ще да, ние трябва да го намерим и този човек да му помогне. Затова
Помнете затворниците, помнете болните, помнете тия, които се скитат, странниците, които може да търсят убежище, защото може да приемете ангел. По-надолу ни съобщава за брашното легло. За съжаление, тук е, може би, най-големия грах, който се върши и по църквите. Брат Димчо е сънувал някакъв сън тази нощ и дават му картата и отгоре пише какво беше? Престъпления. Престъпления. Масови престъпления. Какво значи престъпление? Брат Тодор може да ми помогне. Какво значи думата престъпление? Е ли някой от вас? Кажи. Според правото, престъпление е престъпване на законна закон. Уредба, повеля, някаква заповед. Ама ние не сме под закон. Нали ние сме под благодат? А ето Святия Дух казва върху картата престъпления. Законна закон. И ние се молим, Боже, благослови България. Сега гледах този ден по интернет, нали, с българско оръжие, ракети, се избиват руснаци. Дали филми има, руснаци се го направи по интернет. Пише България, пише Сопот, пише произведено България. Руски танкове се взривяват с българско оръжие. И какво е това? И министъра на отбраната вика, това не е верно, трябва да се направи комисия, да се провери, добре ще направи комисия. Ами ако е верно? Произведено ли е в България? Най-вероятно е произведено в България. Ама пише си на това. Какъв път е минал? Ама къде е отишло, кое е било произведено в България? Казвам това, защото престъпление ли да произвеждаме ракети и картечници? Това ли е работа на българите? Едни отивам в Петрич, в църквата и казвам, какво работите, брати си? Седим всички и садим тютюн. Ама как ще садите тютюн, бе? Тютюнът трови хората, бе. Ама как, бе, брате, тютюнът е най-платено. Защо не садите домати, краставици, тук Петрич, всичко вирее в Петрич. А, как домати, бе, те доматите, вика, нищо не струват. И после, знаете ли какво стана? На тоя сина му заминал, он е се обесил, не знам какво станало Петрич. И бе, защо така, бе? Ама за кому служите ли, бе? С този тютюн, на кого служите ли? Ма какви християни сте? Може ли християни да произвежда тютюн? Може ли християни да произвежда наркотици? Кажете ми вие, може ли да садиме ние наркотици да произвеждаме? Ма не може, престъпление е това. Ето ги престъпление. Да произвеждаме оръжие, също. И сега на мене ми се отговаря, защото аз съм ви казвал. Моля се, Господи, благослови България, моля ти се, благослови България, освободи България от духа на Антихриста, освободи, моли ми. И сънувам сън, че интересно е това, че бех в... се намирах аз, там има някъде на Евлогий Георгиев, Българсъветска дружба имаше, но нея я нема там, аз съм там. А едно поле виждам на север, на северо-запад, ама грамадно поле. И всичкото пълно с жени, с черни дрехи и черни забратки. И чувам от девето глас. Мъжете им и синовете на тия жени са избити с българско оръжие. Как да ви благословя? Кръвта им вика за отмъщение. Избити с българско оръжие. И отдеве ние говорихме за търговията. Редно ли е християнин се занимава с търговия? Да стават кръчмари. Ами пише Библията. Където има търкуване, продавам, купувам, греха се вмъква като на, как беше там, между, като желязото между камъните в строеж. Греха се вмъква вътре. И той се загнезда и се запечатва. Защо? Защото когато продава, казва, ефтино ти го дава, като го продаде, он си замени. Скъпо му го дава. Какво е това? Лицемерие. Неправда. И ние говорим сега тук за брачното легло. Брачното легло
имаше един Величко, се казваше, брат Величко. И ние тръгнахме с него да се молиме за болни. Ама сме обиколили много хора. И където и да влезем, в която и къща да отидем при болни, той казва, че има видение. Аз после го хванах, че е хитрец. Болен си, защото си издевенил на жена си. И той вика, ами вярно е. Молиме си, човек оздравява. Изневерил, изповяда греха си и Бог ви церял. Молиме си, че си изневерила на мъжа си. Вярно е. И трябва да ви кажа, не съм ги броял, но от 100 души, 95 казаха, че си изневерили на мъжете и жени си. От тия, които са болни. И само 3 или 4 включиха така ядосиката и мъже и жени, може би 2 мъже и 3 жени. Не е вярно. Не съм изневерил. Друга жена не познавам. Вой не ме интересува, другите. Имам си хубава. Жена не ме интересува. И една сестра каза, братя, а тя беше на количка, болна от инсулт. Мъжа ми ме е вземал такава, която ме е родила майка ми. 10 години съпружески живот. Замина за фронта, убиха го. Друг мъж не познавам. И аз си вярвам. А една друга беше медицинска сестра и казва, за нас медицинските сестри говорят, че сме големи развратници. Но аз не съм изневерила на мъжа. И ти лъжеш, вика, и за тая лъжа ще жде. Ама не е, дава ми се. Викам, какво ти се дава? Какво ти се дава и за оная жена? И викам, ще те удари Господ, сложи се ръката на ръката и кажи, виждаш ли видение или казваш? Не бе, брат Петър, аз знам, че всички изневерят и знам, че за това са болни. Скара на Исус. Величко, Бог да го просто той си замине. Разбирате ли какво става в България? И това не се счита за грех. То не се счита за грех да изневериш на мъжа си, да изневериш на жена си. Ама вижте какво пише тук. Блудниците, преведайте Господ, ще ги съди. Ще ги съди. И по правилата на православната църква, то сега не се изпълняват. Те сега, нали, ние православните се най-прави, ама изпълняват ли се правилата и решенията на Вселенските събори? За изневяра на мъж или жена, а наказанието е 15 години, епитимия. 15 години нямат право да пипат Господна вечер. 15 години. А за блудство между хора, които не са семейсти, мисля, че беше 6 години. Това не се изпълнява. Отиват, изповядат се пред свещен, е даде, кой не го прави? Е даде, няма значение. Обаче тук казва Господ ще съди и блудниците, и преубедейците, да знаете, че какво трябва да стане, за да не ни съди. Изповядаме греховете си, изневерявал съм на жена си, изневерявала съм на мъжа си, милост Господи, и спираш. И до тука. Обаче Димчо казва, че не мога да спрат. Верно ли? Да. Верно. Тръгнали са един път по този път, те не могат да се спрат. Защо? Защото ги обладават сексуални бесове. Те трябва да бъдат развързани. Те трябва да дойдат да бъдат развързани. Ето казва ми, дойде от Америка един човек и казва, имам си жена, имам си деца, върти ме сексуален демон. Видя ли жена, тръгвам по нея като вол за хладе. То го пише така, нали? Да. Като елен на висрел и вол на хладе. Моля ти се, моли се за мене. Изповяда го пред мене. Молихме се и се обажда от Америка. Свободен съм, не ме интересуват други жени. Разбирате ли? Кога става? Когато Исус те освободи. Ако Исус не те освободи, няма да става. Няма да стане. Това е истината, разберете. И много хора, съжалявам за хора, които са в църквата, Бог ми каза, не се моли за нея, пътува зада. Тя самата е видяла видение, ако не спреш, виж какво ще стане с тебе. Падаш в една бездна.
и нема да излезеш. И тој Исус и се јавиа и кажа, ако не спресаш разврата, там ще отидеш на тая мърсотия и така нататък. Така че, тук ни предупреждава апостола и тук народа е много слаб. Целия народ. Казвам нещо, което се говори като слух. Че хитрино е било гнездо на разврат. Страшен разврат е било в Хитрино. Дето ги удари там. А те си знаят. Значи ходили са от Варна, от не знам къде си там да мърсуват в Хитрино. И резултата ето го къп. Кажи. Средните бед. Във второто българско царство за прелюбодяване се реже носа. Наказанието, освен отлъчване от евхаристия за 15 години. А преди падането на България под турско робство, е имало един Лазар, дето са тръгнали по него и той е ходил гол, тоя Лазар. И всеко село си имало събор, нали и сега тя. Долу Камарция е на това на 50-ница. Негушево сигурно има на друг ден. Свети Теодоси, Търновски патриар български, забранил съборите. Защото като дойде този ден, всичко е пияно и един месец са по горите и мърсуват и разврат страшен. И какво е края, какъв е? Турско робство. Ама тоа ни виновен, гърците винови, румънците не ни помогнали, да. Това е причината. Това е. Натам върви народа и не го считат за грех. Сега, народ събрани казаха там, абе има ли България власти тук? Абе ставаме за резил вестия магистралки по магистралите. И тогава беше, тоя Цветан Цветанов беше на вътрешните работи. Е, аз какво съм виновен? Като искат българските жени да проституират. Те искат да... Аз не мога да ги спра. Ама мога да ги спрете по шосетата. Минават чужденци тук. Тия се полуголи там. Се заблекли от Камарци. На всеко такава отклонение има по две проститутки. Какво е това? Ето го. Ето го. Ще ги съди Господ. Ама те... Практикуват, вика, най-старата професия. Ма те може да я практикуват, ама ще бъдат съдени. Ние трябва да кажем истината. Не да я замазваме. Ама Бог е много милостив, ама Той е много добър. Така е. Обаче тия хора ще бъдат съдени. Тия хора ще бъдат съдени. Казва ми, веднъж разговарах с Петър Димков и той казва по този въпрос. Питах го, имаш ли откровение нещо за блудниците и прелюбодеите? Душите им ще пребъдват в езеро от изпражнения. Там, душите им ще бъдат там. Да знаят. Нали, доколко е верно това откровение, не знам. Обаче аз съм дължен да го кажа. И така, брачното легло трябва да бъде свято. Всеки трябва да пази брачното легло. Да не го осквернят. И затова е много страшно, когато некои, да речем, изневерява на мъжа си или на жена си, обаче изневерява с свободен човек, с разведена, или с мома, или с, нали, или проститутка. Но когато влезе в едно семейство и оскверни това семейство, грехът му е страшен. И тогава, тогава на мене ми е открито, ако жената е в това, която е в това семейство, прокълне тая жена, клетвата ще я стигне. Ако жената в едно семейство разбере, че мъжа изневерява съседи, която си и я прокълне, проклятието ще я стигне. И оттам има много проблеми. И оттам са рак на гениталите, оттам са тия страшни болести, които атакуват тия хора. Затова пазете брачното легло свято. Оние, които са го осквернили, покаяние, изповядване и покаяние и молитви за освобождение.
Ако синът ви освободи, ще бъдете свободни. Иначе това е също като наркоманията. Не мога да се освободиш сам. Така по този въпрос, по брачното легло. По-надолу апостол дава съвет за сребролюбието. Не бъдете сребролюбиви. Задоволявайте се с това, което имате. Вижте какво, нашия народ е народ на роптатели. Това е истина. Нали, аз влизам в богати хора, луксозно обзавеждане, трапезата им е пълна, карат ме на гости, сядаме да ядем и пиви и пред цялото време се роптай, се негодува от управници, от не знам какво, ама само се роптай. Абе хора, гладни ли сте? Абе не сме гладни. Ама голи ли сте? Ама не сме голи. Ама имате ли къща? Ами имаме. Е, какво роптайте се? Хомър мой. А точно това Господ най-много мразеше в Израел и биеше израелтаните заради роптанието. Заради роптанието. Нека всеки за себе си да направи сметка. Гладен ли е? Жаден ли е? Ама България е на най-последното место по жизнен стандарт. Най-малките пенсии, най-малките това. Ама защо е така? Защо е така? То пише Библията, защо е? Ако слушаш гласа на Господа твоя Бог и внимателно пазиш Неговите заповеди, ще бъдеш глава. А ако не слушаш, опашка. Това е Боже, то се изпълнява. И аз съм чувал, като бех в Чили от посланника, българския посланник, е така седнахме, те ме закараха там, защото имаше, щеха да правят преврат и казаха всички българи в посолство. Закараха ни там и седнахме така да почерпим това човека една кока-кола и каза 30 и 9-та година България е била на четвърто место по жизнен стандарт в Европа. На четвърто сега е зад Албания. Албанците са по-напред от нас. И има една само страна в Европа, там Бесарабия ли е, тя е след нас. Това сме. А защо е така да бъдем напоследни? Защото не слушаме гласа на Господа нашия Бог. Ние искаме ние какво кажем. Много сме умни, винаги българите сме най-велики. Когато става дума там, знаете, има такива вицове. Германецът е глупав, американецът е глупав, руснака, българина е отгоре, каймака. Той е... По претенции обаче. Да, много сме велики. Ама защо е така? Но въпреки това трябва да сме благодарни. И затова апостола казва, имаш ли облекло и храна, благодари на Бога и не дей да роптаеш. Яков, когато спеше на камъка и сънува сън и видя там ангелите да слизат по стълбата и се събуди, знаете ли как се помоли? Господи, ако ми дадеш хляб да ям, и да имам дрехи върху тялото си, ще ти служа цял живот. Това иска Яков. Поиска хляб и дрехи върху тялото. В превода на Неофит Рилски пише, като имате хляб и сол, доволно. А хляб и сол, доволно. Бъдете благодарни. А ние постоянно мъркаме. Пояс постоянно. Моята съседка отдолу, Нимичката, Бог да я благослужи. Постоянно мърмори, постоянно негодува, постоянно. Обаче и обраха. Не знам, някакви кръци и обрали. Толкова злато, толкова пари, толкова не знам какво. Гумите за колата, викаме, ти понеже много говориш, че си обрала от глад и те са рекли, а тук има нещо. Нещо има съмнително, нали? Обраха я и се оказа, че не е чак толкова бедна и толкова закъсал. Ама сега пак продължава.
пак си продължава. Тя умира от глад. Не бъдете сребролюбив, защото един човек може да е милиардер и да е сребролюбив. И може да е беден човек и да не е сребролюбив. Да не е сребролюбив, да не е стиснат така и да мисли само за парите. Нали, казал съм и този пример, той Бил Грей ми се го описва. Отива при един милиардер в Тексас и го пита: ти си милиардер, всичко каквото пожелаеш, можеш да си го купиш, нали, да си го доставиш. Щастлив ли си, че живота ти премина по този начин и че си и доволен ли си от това, че си милиардер? А той отговаря: мисля, че парите ще ми достават сигурност и щастие, но се излъга. Не излъга. Цял живот се занимавам с броене на пари. И живота ми премина да броя пари. И щастието го няма ни. Търса го и не мога да го намеря никъде. И никъде нямам спокойствие. Макар че е милиардер. А не дай си Боже, някой от нас да е милиардер. Какво ще стане? Той само ще трепере да не бъдат откраднат парите. Не дай си Боже, нали? А който няма, какво ще му вземат? Нали, знаете, може би приказката, един цар се разбоял. И се събрали всички пророци. Събрали се всички ясновидци. Да намерят лек. Един казва да пие жълт кантарьон. Оде да пие не знам какво. Листа от смокина. И той пие, но и са, по-зле и по-зле. Идва един пророк и казва: царю, ще оздравеш, ако облечеш рисата на щастливия човек. И пратениците тръгват и питат: щастлив ли си? Не, ти щастлив си. А ти си богат, там, нали, министър? Не, не, какво щастлив? Толкова грижи е ми. И накрая отишъл при някакъв отшелник в планината и той пеел там в пещерата и славил Бога. Свят, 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 Господ Бог Саваоф! И патерица тичат при него и викат: абе човече, ти щастлив ли си? Да, много съм щастлив. Господ е с мен и аз съм с него. Господ е в мен и аз съм в него. Но много съм щастлив. Веднага си дава и ризата, да я занесем на царя да да оздраве. Той каза: братя, съжалявам, но не я риза. И цара пане могъл да оздраве. Съжалявам, но не я риза. Обаче щастлив, а ние постоянно мъркаме. Затова сребролюбието, бягайте от него. Който се е хванал за него, е станал роб. Роб. Съжалявам, че трябва да го кажа, но съм го запомнил. Вие, нали, познавахте Иван Славков, той е на Тодор Живков взет, нали така беше? Бабето. Не може да е сиромах, нали? И получи някакво наследство. Много пари. И журналистите го натрупаха и му казаха: господин Славков, вие сега станахте много богат. Какво ще си пожелаете? Какво ще си пожелаете в живота, след като имате толкова пари? И спомням си, от така от тази страна, той се върви и говори: още пари! Още пари! И това ми се е запечатало, ето е надесно, още, от тук дойде въпросът. Още пари! И знаете какво... И сега да му вършат работа. Знаете какво стана с господин Слан? Може би само след 2-3 месеца си замина. Ето, а къде останах пари? Още пари. И това е положението. А човек може да бъде, да опита да види, когато дава, когато даде на някой, ама не на тия хитреци, като Латин. Ние не можем да му откажем, но Латин е хитрец. Той го мързи да работи, почна работа и работи известно време и се отказа. А защо се отказа? Защото трябва да работи за 20 лева на ден.
А той обиколи църквите, от тоя 10 сутона, 20 си изкара цяла заплата. Един ден пускам, минавам пред Света София и там една жена стои на вратата и аз си поснах там някакви стотинки, 50 стотинки или левче, не знам какво. И писарката стоеше от банка и ми каза: искам да ви кажа нещо, господин. На тая жена и предлагаме да дойде тук в църквата и само да събира свещите, като угасат да ги слага долу. Нали? Предлагаме и работа. Да работи тук и накрая всички заедно ще пометем и ще изчистим църквата. И тая казала: колко лева ще ми дадете? Ми 200 лева. А аз си ги изкарам за един ден. Защо да работи? Тя може да си ги изкара за един ден. Като лъже. А? Като лъже. Като лъже. Като лъже, че е гладна, че няма какво да яде, че умира от глад и така нататък. И така казахме за сребролюбието, защото е писано, казва апостола: никак няма да те оставя и никак няма да те забравя, казва Господ. Какво ще ми стори човек? Да не се плашиме за утрешния ден. Много пъти ми се е случвало, нали, на мен, понеже ходиме, нали, при някои там болни. И елементарни неща, нали, дойде ми се кисело краставички, примерно, отиваме при този болни и той накрая казва: бе, айде да седете да хапнете нещо. Слага на масата кисели краставички. Това, което ми мине през главата, веднага ми се изпълнява желанието. Казвам го това като пример, или ми седе нещо друго. Отиваме и трапезата е сложена. Защо? Защото работника заслужава прехраната си. Но трябва да ходим при тия хора, да ги посетим, да видим. Казвал съм и това пример. Може би цяла седмица ме изпълваше сила и радост. Ама сила и отвътре ми запяваше. Сега около нова година само тая песен тиха нощ. Абе, събуждам си и тиха нощ вътре. Вътре ми е в духа, тиха нощ ти пе, и днес и нощеска. Духа ти пе. Нема звуци, но вътре пе. И аз си мислех: Господи, сигурно ще направиш някое големо чудо в България, да стане някакво страшно съживление, да се радваме за България. Мисля си, да, и сигурно това го предчувствам. Откъде ми идва тая радост? И чувам: бех сляп, глух и ням и ти ме посети. За това си радостен. За това аз посетих една такава жена с куличе. Двамата отидахме, нито чува, нито вижда, нито говори. И какво да правим там? Нейните родини, положихме ръце върху нея, пошахме да се молим. И пред цялото време, докато ние се молиме, усещахме помазанието върху тая жена. И тук е така, лицето й сълзи, намокри се тук от сълзи, от радост, тая жена се радост. Тя нито вижда, нито чува, нито говори. Нито оздравя, нито прогледа, нито проговори. Обаче Господ я посети. И ние обаче, много хора ще кажа: а, кой знае, че и грехове изплаща. Тя е голема грешница, за да е на това да реже. А Господ казва, че е бил той. Той е бил там, дето сме се молили за него. И искате ли да намерите това щастие и тая радост, занесете на някого радост. Имаше една сестра, Любка Вирчева, нейният мъж беше не верват, а тъй беше, караше някакъв шофор, някакъв големец, министър, някакъв беше и я тормозеше, я биеше, че ходи на църква. Един ден ме срещна, аз бе ходил при сестра ми там в Лозенец. Гошо, здравей, здрасти. Вика: бе, знаеш какво? Абе, всичко имам.
и ядене, и пиене, и хубава работа. Абе всичко е. Ама едно нещо не е. Какво бе, Гошо? Абе нямам радост. Абе радост искам, а нема радост. Искам да имам уиски, да имам това, луканки, това, всичко, да купувам, слагам, ям, пия. Нема я радостта. Какво да направя? И аз му казвам, Гошо, искаш ли да получиш радост? Искам. Иди некъде сега и занеси на некои сиромах радост. Некои го зарадва, бе. Ти занеси му едно парче луканки и нещо му занеси да го зарадва. Така ли? Кухна и тръгна на некъде, без да ми кажа да вижда. Отиде да носи радост. Е това. Зарадвайте некои човек, като зарадвате други, зарадвате и вие. Това е пътя, това е истина. А не да трупаш и да броиш дома, да трупаш разни боклуци и да мислиш там, като ги разгледаш вече и се зарадваш. Нема да става. Не може. А Господ е Той, който дава и радост и всичко. И затова не бойте се, нема да останете да умрете от глад. Защо? Защото Христос вчера, днеска и вовеки е един и същия. Той си е същия. И затова не признавам аз тия проповедници, които казват, дарбите са само до написване на Библията. Дарбите са до написване на Библията, после нема никакви дарби. Дарбите си продължават по същия начин, Христос е същия, Святия Дух е същия. И Той продължава да действа и ние трябва само да благодарим. По-натам наставлението е да се пазим от разни и чужди учения, които са най-различни. Едни идват от Запад, другите идват от Изток. Повечето от Изток са разни такива, как се казва, наредби за ястия, нали, това яш, това яш, не знам какво прави, това се въздържай. От Запад идват други. Яш пи, весели се, скачай църквата рипа и не се притеснава и няма проблем. Бог е, какъв беше? Думате, каква беше, че безусловен, Бог е безусловна любов. При Бога няма условия. Бог те обича какъвто и ще да си, да билнеш, да правиш какво си искаш, Бог те обича. Това е от Запад. Ама не е така. Не е така. Има условия. 33 000 обещания има в Библията и за всеки едно от тия 30 000 има условия, за да го получиш. Това обещание, за да го получиш, това трябва да прави. Другото, онова да прави. И ще го получиш. Това, че Господ ни обича, не значи, че като правим грехове, няма да има Той. Не, Той пак не обича. И даже го казва, като ни обича, още повече трябва да има наказание, да се усеща. Да, защото Господ обича и наказва ние, които ги обича. Да. Защото се обхождаме като с новородени синове. Затова внимайте с тия учения. Един ден си говорим с другия брат Христо Петров, дето почина, и той казва, абе, вика, брат Петре, баба ти да не е яла паршоли и това олаве. Та е постела яла и само лютика и не знам какво. Викам, верно, и така беше баба. Тя постеше сряда и петък. Никога сряда и петък тя не се облажа. Всички пости, великденски, богородични, петрови, всичко това се постеше. Тя се постеше. И беше на крака, жива и здрава на 92 години. Беше на крака. Аз съм ви казал. Като отидох да я видя, баба, молиш ли се? Да. За кого се молим? Да си отида от дешката, нали, куда не дотегне. И така си отиде. Както си ходеше, легнала и заспала. Не си угаждаше с нещо, нали, в ястията. Обаче, ние като говорихме в рейса, беше в тролея,
пред нас и слуша някакъв така възрастен мъж, обърна се към нас и каза: Господа, аз съм лекар. Искам да ви кажа нещо. Не дейте слуша тия, как се казва, тия диетолози, които казват това на яшо, това на яшо. Аз съм лекар и ви казвам, идват такива хора, спазвали такива диети, инакви диети и са разболели и ние само се занимаваме с такива, дето са следвали разни диети. Господ е наредил така, онова, което ти липсва в организъма, това ти се яде. Така че яжте разнообразна храна. Яжте разнообразна, защото при мен идват възрастни хора, като се съвлачат кожа и кости. И какво да ги правят тия кожа и кости станали? Що диети някакви, като моята сестра Миличката, доктор е казал, ще яде само салата. И така, като почне един месец само на салата, извали 22-3 кг. И отива при доктора и казва: много остава ми, доктор, ям сам. Защо само салата, бе? Ма ти каза на ям, вика, само салата. Абе не бе, аз ти казах да не спочи салата, ма не само салата. И сега почна да се храни и не може да залиташе. Почна да се храни, вчера оне да вика 5 кг съм качила. Почна да качва килограми. Така че тия храни, за които казва, може за малко време да ни послужат тия диети, за малко време, но благодата е за много време. За много време. Когато имаме проблеми, първата ни работа е: Господи, боли ме крака, боли ме ръката, а ние не го правим. Ние мислиме, не, не, какво ядох, какво пих, аз сега трябва да ям, това трябва това да ям и мислиме по този начин да вървим. Това ни съветва апостола, да търсим благодата. Благодата. В нея има сила. И ни обяснава тук, че свещениците нямаха право да ядат от месото на жертвите, които принасяха за очистване греховете на израелския народ по закона, тия жертви и това месо трябва да се изгори на огън вън от града. Какъв е закон? Жертвата за грех. Другите жертви може да се ядат. А ние казва, имаме такъв първосвещеник, който пожертва себе си, за да можем да ядеме и да пиеме. Нали, тук не го е казал, но ние трябва да го знаем, да ядеме от тялото му и да пиеме от кръвта му, за да имаме дял с него. Да имаме дял с него. И оние, които отбягват да се причестяват, отбягват да участват в Господната трапеза, грешат, защото неговата задача е, той казва Исус, това правете за мое възпоменание. Но трябва и да помним, когато отиваме, къде отиваме, какво ядеме и какво пием. Както е казал там при сестра ми един свещеник, нали, някой си е идвал там, всеки ден искал да се причестява, обаче като го пита, постил ли си, имаш ли човек свой, той каза, не съм, ама искам да прави. Чакай, това не е попара, вика. Това не е попара, това е кръвта на Исус, бе. Това е тялото на Исус. Правете разлика. Така че имаме право да ядеме, но трябва да внимаваме, защото апостола предупреждава. Изпитвайте себе си. Дали сте във вяра? Защото поради това, че някои не различават Господното от бесовската часа, те са болни, а някои са и починали. Точно за това. Защото са отишли на врачка и после са отишли да се причистят. Или отиват при магьосник и после отиват да се причистят. И тогава какво става? Идват шамарите.
И продължава апостолът да ни съветва. Благотворителността и щедростта не забравяйте, защото такива жертви са благоугодни Богу. Не жертва на телци, козли. Вие знаете, че е имало по 1000 волове са коли. Бог казва, умръзнаха ви вашите жертви, не мога да ви слушам и да ви гледам жертвите. Такъв, който принася вол в жертва и убива вол, е като който убива човек. Какво иска Господ? Жертва от устни. Да прославяме името Му. Да прославяме името Му. Жертва от устни. Да не се притесняваме, когато сме добре или ни питат как си, да не казваме, абе горе-долу. Ние така говорим. Брат Петре, как си? Еми горе-долу. Какво трябва да кажа? Благодаря на Бога. Благодаря на Бога, че съм 83-та година, карам и съм на крака. Мога ли да благодаря? Ми мога. Е, не мога да тичам, сега да се набегвам на 100 метра или на маратон, ама слава Богу, че мога да си хода и благодаря на Бога, че съм жив и здрав. Горе-долу. Кой е твой горе-долу? Защо? Не смееме да кажем. Не смееме да кажем благодаря на Бога. Слава на Бога. В тия 50-те и в Божия църква има един навик по принцип слава Богу, слава Богу. Той е станал като навик. Ама това не е грешно. По-добре е слава Богу. Нали хората като чуят? Слава Богу. Аз знам какво беше като бех дете. Качам ми се на колата. Дедо ми кара пиволи. Срещне някой човек. И той му каже, добра среща, бай Стояне. И той каза, дал ти Бог добро, байо. Дал ти Бог добро. Добра стига. Некои да стигне, некои ни замине. Добра стига. Дал ти Бог добро. Минаваме покрай някой копа или жени там. И той ми каже, ей, комши, помага Бог. И той отговаря, дал ти Бог добро. Това беше разговор. Обаче този разговор беше смазан от атеистите. Почнаха да се подигра. Като каже той помага Бог, он е отговаря, дал ти Бог камъни. Дал ти Бог камъни, аз съм го слушал. Атеисти като ги, той е човека мой на преди ги благославя. И се изпълни това, което апостол каза. Ще се появят подигравателите, които ще ходят по своите си страсти. Подигравателите изкорениха хората да не благославят и да не прославят Бога. А ние трябва да го благославим и трябва да ви кажа, че българите се срамува, но аз забелязвам, че ромите не се срамува да кажат да те благослови Господ. Бог да те благослови. А ние не смееме между неверващите, нали, като се срещаме нещо, да кажем довиждане, вместо да кажем Господ да бъде с тебе, Бог да те благослови, ние ще кажем чао. Нали? Чао! Кво е това чао? И се сърдат. Ами вика ти, аз ти казах чао, ти не ми каза чао. Ами кво е това чао, бе? А то е поздрав, такъв италиански. Здрасти. Здрасти, Серо. Или здравей, чао. Ама то се отнася и довиждане. А в Чили имат, нали, като кажа чао, те казват чаито. А чаито е умалително начало. Малко чао, нали? Малко довиждане. Все едно преведено на български довижданче. Нали? Довижданче, а то не може да се преведе точно, но все едно до скоро. До скоро. Идва един италянец, аз си седа с тепли бехме, не знам на пейката, и той вика чао. Викам, какво чао, сега идеш, какво чао. А тая приятелка не го е желал, го идва и вика, ама чао значи все едно здравей при теб. И като дойдат, вика пак вика чао, и като си дърви, пак вика чао. Е, това какво е? Хитрост на дявола, да викаме чао.
А дали викаме слава Богу? Дали викаме жив Господ? Бог да те благослови. А трябва. А трябва да го прави. Защото модата е дошла, дошъли ли тук сърби, нали, направи го нещо такова, услуга, българи да вика мерси, мерси, това мерси, оне мерси. Как беше мерси? И сърби да каза, всички българи знават френски, бе. Тръгва си, то му вика чао, оне му вика чао, бе. Те италиански знаят тия българи. Италиански знаят. Разбрахме ли се? Трябва да славиме Бога. Това е угодно на Бога, да знаете. Следващото наставление е да се покоряваме на началниците, и то не само на добрите началници, и на опърничави. Тук не го пише, но друго место го пише. Они опак и началници, и на тех да се покоряваме. И на тех, защото те бдат за душите. И аз за себе си ще ви кажа, че имало много случаи, когато не съм се покорил на началници и съм съжалявал. Един спомен имам от Одеса. Началника ми казва, взимай той е мотокар, тритонен мотокар, той е тежък, там батерията тежи тони и нещо само. Викам, шефе, е тук през алеята, шефе, е там, алеята е там, до стената е. Като дам, до натисна от там по това, по пътеката, ще мина през тръвата, е там е лето. Той ви, абе, не дай ми да минаваш от тук, бе, мини си от там, е, ама трябва да обикола там, е, един километър и да отида там. Абе, чакай, бе, шефе, ще стане, бе, бе, нема да стане, ще зореш тук в това. Айде пробваме. Засилих се аз до средата. Завъртех и бандажите вътре и го оправя там до... Абе аз казах ли ти на тебе? Ще се оправим сега. Отидах, намерих един тракторист, той ми изтегли ме. Ама му казвам, шефе, пише в Библията, че трябва да слушаме началниците. Ама аз исках да ти покажа, че ще стане. Ама не става така. И много пъти Господ така е правил, когато не съм послушал началникът си да се провали. А когато го послушам, той може да крещи, да вика, Бог го обръща така, че го прави да стане. Бог го направи да стане, когато го послушам. Е, когато ми каза, нема да вярваш в Бога, тогава Господ казва, нема да отстъпате ни от началници, ни от господари. Не. Другарио Каравасилев може да ви обвестите на градите, но аз съм християнин и да ме обвестите и да ме разстреляте, аз ще остана християнин. Нема бе, кой ще беси, кой ще се вика, нема. Ама заблудил си се, не съм се заблудил. Не съм се заблудил. Иска да изповядаме името му, когато сме притиснати. И това е проблема на българите. Лоши са ни началници. Ама толкова са лоши българските началници, не може да си представи. А откъде са души? А? А откъде са души? Е от тия лоши работници. От нас. Послушници. Началници, министри, всичко е лошо. При нас е ужас. А и защо? Защото не искаме да се покоряваме. И накрая завършва апостола с това. Молете се за нас, за да ни се отворят врати за благовестие. Молете се, брати и сестри, за нас, за мен, за Димчо, за брат Христос, за други. Молете се да се отворят врати. Молете се, Господ ни обещал, на мен ни обещал, на вашите събрания ще имат небесна телевизия. Небесна телевизия са виденията, които се дават на някои хора. Не ги подчинявайте. Защото Господ говори по това начин. И се пазете да казвате, че не е вярно. Защото това са думи на Святия Дух. Нали казва Святия Дух, това си е направил, еди какво си е направил. На Боремира казва, че стреля, а това означава, че кълне. Викам кълне и ми кълна. Изповядаш греха си,
Молим ми се повече да не го правиш и не го правиш. Или нещо друго. Казва Господ, това правиш. Признаваш го и благодари ме. Благодари ме. Трябва да ви кажа, че сега напоследък, ама може би, почнах и аз започнах леко да се... Ето сега Цецка ми каза, че ме е сънувал. Олене, обажда ми се един от Германия, сънува. Един от Америка, брат Петър, сънува. Това ме сънува, викам, какво става бе, цяла България, сме ли се занимава, какво ме сънува само мен? Защо ме сънува? Ами, защото Господ иска да ме предпази, да не си чупа главата. Тя не ме, не, тази Йоанна, не, сънува, че е панах от Амона и си разцепи главата ли и целия в кръв. Имаше по това време, аз отсетих, че започнах да не мога да пазя равновесие. Идах на лекар. Дадоха ми 13 лекарства. Една шепа. Една шепа, 13 лекарства за равновесие. И викам, аз ако ги взимам тия лекарства, три пъти на ден, сутрин вечером. Молих се, Господи, откъде идва това равновесие? И съм ви казал. И сънувам. GSM-а ми е на масата, тук аз път, той ми е до главата. Не като ми звънне, некои аз от масата и ял. Ели, стола е до леглото ми, GSM-а е на леглото. И виждам една гръбата ръка, хвана GSM-а и го изсвърля. И днеска чета в... отворих там в интернет, изследване на еврейските учени. Голяма част от заболяването на хората от ракна щитовидната жлеза и тумор в мозъка е в резултат на GSM. Е, казвам ви, пише го, ако искате ще ви го извадя. Еврейски учени са открили, че голяма част са в резултат на GSM. А знаете ли какво ставаше с мен? Седа пред компютъра, имах и такъв домашен телефон и двата телефона звънат. С това говори Оля звъни и после с Оля. Тя Жоро ми каза, не трябваше го махаш по-добре, Оля не е толкова... Токсичен. А обаче сега са им казали, тук се обадиха в някакви квартали, че са изкубали всички кабели в телефони в блока и казват с GSM, ще се разговарят. Махнали са им домашния телефон. С GSM. Защо? Ами, защото знаят, че GSM-ите ще ни бързо ще ни изтребат. И благодаря на Бога намалих тия разговори, но още не съм ги намалил. Затова ви казвам, моля ви се, тук някои не ми се обаждат така, нали, но има няколко сестри, Бог да ги благослови. Всеки ден, по половин час. Ама не е много. За тебе не е, защото ти си един една. А за мен е 10 души по половин час, като ми се обадят и главата ми бръм. Ама вземи си слушалки, казва Панчо. Ама и с Панчо и слушалки, бе, с слушалки. Те даже четех некъде в това, че там, как се казва, дори този до компютъра, отгоре, нали, има един... Рутер. И той облъчва. И телевизор облъчва. И чко облъчва. И от всека не облъчва. И тия лампи облъчва. И тия лампи облъчва. А и тия новите и те облъчват. Тия как веха? Енергоспасява. Да, енергоспасява. Светодиодните не облъчват. Е, не знам кои са светодиодните. Кои са с... тия, които са вътре с... Живак. А? С живак. С живак. Е, тия. Е, те облъчват. За те казаха, че тия, които са с живак, облъчват. Ето ги. И те ли облъчват. И отсекат. И въпреки това, Господ ни пази и казва, благодаря ми ти, Господи, че ни пази. Но въпреки това, що ми има тия предупреждения? Защо Господ ми ги праща на мене? Гледам телевизия, отварям телевизията, академици, професори от Швеция,
изучават точно това влиянието на GSM. Клетките започват бързо да се, как се казва там, да се разделят. Нали? Има деление на клетките. Почва по-бързо деление на клетките и се получава раково образование. И хората го казват, и нашите журналисти говорят. Те казват, ама не били страх вие да го говорите това? Страх ли? Ма как бе? Може да ми убият тези, дето произвеждат GSM. Може ли ги да ми убият? Обаче ние трябва да кажем на хората истина. А вие не говорите ли GSM? Говорим. Е, не били страх, че се... Не е страх, защото говорим по една минута. И тогава не е страх. По една минута. А ние по часове. Не повече от 12 минути на ден. Е, Панчо е поставил. След една минута трябва 40 минути да почиваш. Ого. Но това се натрупа като радиацията. Натрупа и след това има опасност от раково заболяване и особено на щитовидните жлези на жените е масово явление. И това е една от причините, а и причината е, че сестрите повече говорят от... Това ви го казвам от личен опит. Повече говорят от мъжете. По телефоните. Обясняват се, обясняват, даже някои сестри, има една сестра ми казва: брат Петре, да живеят телефоните. Да. Какво да живеят телефоните? Еми, може, не мога да се видим с тебе, ама е, мога да си говорим един час. Да живеят телефоните, викам, ама ние дали ще... Телефоните ще останат, ама ние може да си заминем. Те си ни наживеят, да. Телефони са и жити са, скабър. Телефон скабър. Махат ги, ти ти чул, махат ги, жити. Махат ги, но те... Казаха ми днеска, някаква сестра каза, мах и скубаха кабелите от блок. Да, и тук има едно благословение, а Бог намира, който чрез кръвта на единния завет въздигна от мъртвите великият пастир на овцете, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благо угодно, чрез Христа Исуса, нему слава в веки. Амин. Да ни направи да вършиме това, което му е благо угодно. Да ни направи такива, каквото искаме да бъдем. Ама и каквото той иска да бъде. Защото ние някой път искаме. Ето ги, нали, аз срещам хора в Варна, като бехме, един младеж, не знам Димчо да ги помни, дойде при мен и казва, аз искам да имам дар Варна и Церене. Ама даваш ли сметка каква отговорност и какво време ще вземеш върху себе си, като искаш дар Варна и Церене? Освен това, дар Варна и Церене не се раздава от човеците. Не само дар Варна и Церене. Всяка дарба се дава от Святия Дух. Както на духа е угодно. Не как на мен. Сега свети Франциск, мисля беше, казва, пита го там, нали, кардиналите, тия католическите епископи, абе защо теб Господ е избрал, като нито си умен, нито си образован, нито си красив, нито си, не знам какъв, ама му изрежда един куп неща, който той не е такъв. И той му говори, точно за това Господ не е говори. Защото Бог търси некой такъв, дето да е нито добър, нито умен, нито такъв, нито и не намери, друг намери мен. И знаете ли защо ме избрал? Чрез мен да ви посрами вас. Дето се мислите за много умени, за много духовни, за много и така нататък. И понекак Господ избира точно такъв човек. И нека, ама той не е за тази работа. Ама аз си ще кажа, че не е. Аз си трябва да кажа. Или Бог трябва да каже кой за каква е работа. Той си избира, когато си избира.
И така, нека Господ да направи така, че да ни помогне да станем такива, каквито Той иска да бъдем. Амин. Да бъдем такива, каквито Той. Защото ние искаме да бъдем. Днес говорихме с едно момче, беше сестра ми на гости, 15-годишен младеж. И обикновено майките искат да станат професори, да станат доктори, да станат не знам какви. И аз го питам, ти какъв искаш да станеш? Шофьор на автобус. Жена ми казва, какъв шофьор на автобус, бе? Иска човекът да стане шофьор на автобус, бе. Ами трябва да има шофьори на автобуси, трябва да има дърводелци, трябва да има електротехници, трябва да има всеки. Не, всички като станем професори, какво ще стане? Само професори. Ама вече има по 15 000 свободни места за студенти в университет. Не и даже ги приемали с по-малък успех от 3. Значи може успехът да ти е по-малък от 3 и те приемат за студенти. Не може, не може, няма, не, не може. Няма такъв закон. И да бъдем такива, каквито Господ иска да бъдем. Какви иска от нас да бъдем? Кротки, смирени, отстъпчиви. Една поветеса я питат на нова година там по телевизията. Всички хора искат да бъдат обичани. Можете ли да ни кажете рецепта, за да бъдем обичани? Рецептата ви е много проста. Отстъпваш, смиряваш се и те обичаш. Налагаш се, или те не те признават. А представете си какви командири има по целия свят и между нас. Всеки иска той да се наложи. Той да се наложи на жена си, тя да се наложи, а може да каже, пак да се наложи, пак да изпълни невинно кротичко. Скъпа, моля ти си, дай да направим това и път. Я не ми говори на мене, слушай там, какво ти кажа. Бъдете по-нежни, по-един към друг, но изпълнявайте това, което Господ иска. И тогава ще има мир и по домовете. Мир. По-малко командири, и особено милите сестри, да се покоряват на съпрузите си, във всичко казва писанието. Ама той не е прав. И когато не е прав, пак се покори. И тогава той ще се промени и сестра види ми се обажда. Какво да правя, брат Петре? Нали казва Библията, който обича мъжа си повече от мене, не е достоен за мене. И какво? Ми мъжа ми казва сега никаква църква. Нема да ходиш на църква. Да го слушам или да не го слушам? И към, какво пише Библията? Ми пише да се покоряваме на мъжите. Еми, значи трябва да го послушам. Еми, значи да не хода на църква. Нема да ходиш. Един път нема да ходиш. Той ти казва, нема да ходиш на църква. И след половин час ми се обажда. Знаеш какво стана? Какво? Аз се съблекох. Почнах да си мия чините там да си види. Той вика, абе бе, жена, ти нали щеше да ходиш на църква, бе? Облекох се ви и сега отивам на църква. Абе бе, жено, вижте, Господ променя нещата. Когато се смириш, когато се наведеш, когато се... И така, отстъпвайте, за да бъдете обичани. Налагайте се и няма да ви обичат. Налагайте се, вие какво кажете. Добре. Времето лети, въпреки че ни е студено. Събираме се, както виждате. Защо се събираме? Защото Божия Дух ни събира. Да бъдем едно с Господа. Една нощ на Великден свърши в Света неделя век. Народа си седи, стана 2-3 часа около църквите, народа си и не иска да си ходи. И той има служба след 12. И аз се помолих вечерта. Господи, този народ, защо не си ходи? Кого държи там? Кого държи? Защо не свърши службата? Кого си държи?
държат си свещите и си говорят, а един майор ходи от човек на човек и духа. Свещите, го викам, другарю майор, не се гаси той, що не гаси. Той гаси се, не се гаси бе човек. Биде ли, че ги угасиха? Те в този момент си запалиха свещите от други хора. Ама не се гаси, те си ги запалиха. Къде си тръгнал бе човек? Да гасиш той, що не гасне. И през нощта, когато така мислех, изведа стаята ми се освети, една много красива жена застана, с вуал, много красива, има една такава картина, имаше един брат Крум, съжалявам, че не я, някак си не я снимах или не я намерих, търся ги по целия свят. И до нея застана Господ Исус Христос и се вля в нея. Аз мисля, че това е Света Богородица. Влезна в нея и станаха едно. И тогава дойде в мене, в главата ми тия мисли. Тия, които стоят около църквите, са като влюбени, които още не знаят, че се обичат. Обаче като се съберат, не искат да се разделят. Стоят и не искат да се разделят. Те още не ме познават. Те още не ме познават тия около църквите. Но аз ги познавам. И те затова стоят. Моя дух и моята любов ги държи църквата. И затова сме чували, нали, на бачък и там тия отрадниците бяха отсреща. Вие не знаете, по-младите, но отрада беше точно срещу вратата на бачък Иро. Абе, бе, не я ли научихте тази Библия? Не я, до кога ще учихте тази Библия? Абе, какво търсите тук се събирате? Не знам, нещо ни води и ние се събираме, и ние добре да се видим, да си поговорим, да си помолим. Да се помолим, това е. Така че Божият дух ни събира. Божият дух и държи около църква. Студено ви е, но въпреки това, обаче ви моля, измислете нещо на това, бе. Дадаха едни хора, един брат даде 500 лева, друг даде не знам още колко. Какво трябва да купиме нещо там да се греме на, на, на хората мръзва? Кажи. Какво? Гошо на Тиминушка. Да. Каза, че има такива печки газови, дето са в кафетата. Те са били 13-14 киловата, нещо такова и били 4 пъти по-силни от... Пневматика. От ние, от Нарвадиеца. Ще върши работа, една такава печка. Газова. Е, добре. Айде да чухаме на газова. Калорифера горе ли? Кое? Калорифера там ли? Там е калорифера. Ми да се, ще дойде тази събота по-рано да го пусне. И бутилка има. Не. Е, така не. Не е такава печка. Добре ли нищо и това? Не имаме това. Това е нещо, което имаме. Това е нещо, което имаме. Давай да купиме това. Такава печка, където са в кафе, нищо не върши тия ретимати. Тая специална печка е в кафета и върши работа. Ако сте едето имате ви, аз видях нищо няма. Нищо не си видял. Как не си видял? Ако не спорите, ще го покажа. Искам да видя. Народа е смъзна, взима да мина. Това не си видял. Ще видим и когато. Ако купувайте, може да се купуват много неща. Въпросът е да е действие. Да е действие. Това го има, има полза от него. Вижте, хората дават пари и искат да купи печка, защото мръзнат там и искат, не може да идваме на боя. Прибираме се дома, краката ни измързали, настинахме, посахме да хикаме, да кашляме. Но ели направете нещо, ели Пачо казва да обявиме тървена ваканция и взима, да се не ходим. Не, още ги приметали, да се приметали. Ако бяхме купили печка преди година и половина, когато се събираше там църковното и решиха да вземат тия климатици, като не знам си коя църква в провинцията, тия два климатика екстрим служили. И аз им казах, даже още в Джоба Носър е един проспект с печка. Питам, една по-голема печка,
брат Тома, царство му небесно, всякакви работи е опитал. И последно беше една печка с две такива, как се нарича тия, оребрените? Годни риси. Годни риси. Не, не, не. Оребрените. А само за... Само за горещи. Оребрени кюрци на Дебесте. И това беше установено, че е най-подходящо икономично за това. Сега това, дето брат Жоря предложил, ще говорим, ще разискваме и ще решим. Ама виж какво ради хода. Ние ще разискваме до хнапили зима. Какво да решава? Не мога да мисля. В момента има една газова печка и има и газов калорифер. А утре ще гледаме, ще пробваме какво се получава. А сега да пробваме какво. Айде видиме майстора на инженерите. А с него, втори. Втори. Има една фирма Адакс, беше, която обаче има конвекторни радиатори, обаче те облъчват. Конвекторни радиатори, които са сухи и нагряват, като се вдигне температурата си. Една печка, голема сърват на 1000 лева, голема печка, голема русъка, голема идея, това е. Топлове ми е там, ама то е такива ламари, такива ламари се нагряват и цялата тъква. Ето, прав съм, че ти можеш да не знаеш, но с Бурили Радо има първо отопление. Има по-друго, но не се включва, защото е скъп. Защото гърмат това, гърмат бушови. Точно така. По тая причина взеха климатици, които са на ток, скъпо. Ама те са на ток, ама не могат да ги пуснат шовни на дух, където и гърмат. Пада предпазител. Да, да. Ама това се знае и пак се взеха, нали? Не, те не се взебаха, не знае, не се знаеш. Еми, като е имало по-дълго, то е отпорано. Знае се. Да, не, това може да се знае, ама не, два дни. Аз не знае за това, че ще гърмат това. Нали, сега имаше, сега Поли е казала на тази... На Ваня? Да отиде заместник началника на областния началник. Заместничка е жена, тя говорила с нея да отиде при нея, да уредат от енергото, да сменят кабелите, да може да имат да пуснат по-голема. Може. А те може би само предпазите или те е нужно да се... Не, предпазите. Не, кодоманата е така ли? Да, да. Трябва да се смени. Обаче... Трябва за малка мощност. Да, обаче те не могат да го сменят без разрешение. Ама те заявката са е направили нарочно за малка мощност. Това не го казва. Аз се го спомням. Абе, те са я направили и са го направили вече. И са сгрешили. Сега трябва да се направи заявка за по-голяма. Точно така, заявка ли са? Ама трябва да им се плати. Ама тия не го правят нарочно, защото тия майсторите искам да им се шари нещо, както вика народа. А като каже шефа на областта, ще дойдат и ще го сменят. Ама трябва да се отиде. Ама пак трябва да има заявка. Трябва да има заявка. То проблема е, че там е някакъв и така, само философстваме и ще видите, че вика ради зимата и ще викаме, айде другата зима, айде другата зима, ще губим печка. Нека да пуснем с вас, което разполагаме, да го пуснем. Ама дайте да, айде пуснете го, давай. Вина от парухи имаше пар, поне стало. Има. На цар Борисов. Да те събирах. Не, с паруха, цар Асен. Брат Петър, си молим, които пак да ни отмине. Да ни отмине грипа. Много хора се оплакват. Официално една лекарка заяви, доктор Бояжива, каза, има грип, болки по цялото тяло, по мускули, по стави, да не се притесняват хората, че това е някакво заболяване или рак на ставите, или хората. Това е грип. Пазете се, не посещавайте големите посещения, даже каза направо, такива театри, не знам какви си молове, там в моловете се въртат бактериите и хората само на зяпа. Възрастните и децата, стойте си вкъщи, това каза жена. И тя попита, а какво ще кажете доктор Бояджиева за хомеопатичните лекарства?
Не ги признавам, не ги вярвам. Сега хомеопатите, като чуха за грипа, всички се дръпнаха. Приказваха велики работи, вика, сега се дръпнаха, вика, не, хомеопатични са, не могат да лекуват грип. Е, какво могат да лекуват? Нищо не могат да лекуват. Ебала на тази жена. Она пак я натиска, ама нали има хомо... Абе има, но аз ви казвам, не ги признавам. Не ги признавам, не ги вярвам. Помниш ли, когато ти заповяда на грипните микроби да умрат? Миналата събота ли беше и по-миналата? Миналата. Аз дойдох, и сега го чувствам един трък, аз си познавам себе си, като почна един трък и тук така, значи нещо почва с мене. И ти като заповяда, като се прибрах, това всичко изчезва. Слава на Бога. И слава на Бога, пак ще заповядаме. Грипните микроби да изчезват, ами да си изправим. Господи, слава да бъде на името Ти, когато двамата пътници за Емаус разговаряха с Теб и Ти изведнъж изчезна, те си казаха един на друг, не горяха ли сърцата ни, докато вървехме с Него. Така и нашите сърца горят, когато сме в общение с Тебе. Не можем да си обясним, но вярваме, че Твоята любов ни държи, че Твоя дух ни държи около себе си, защото ни обичаш и искаш да бъдеш с нас, но и ние искаме да бъдем и с Теб. Ето, молим се за този проблем, за отоплението на боли на ливада. Молим Те, помогни Господи, да се разреши този проблем, какво да се купи, какво трябва, ако трябва да се дадат пари там на тия хора от областния управител и заместничката, да се разреши, за да се пусне по-голяма мощност и хората да им е топло. Моля Те, отстрани всяка съпротива и всяко нежелание да се направи най-доброто за църквата. Молим Те да ни благословиш сега като личност, Ти, да ни благословиш като домове. Ти знаеш проблемите на всеки един от нас. Молим Те, Господи, за сестра Таня и синовете, и особено за Стоян. Развържи го, освободи го, Господи, от всеки нечестив дух, който го атакува и го смущава. Мир дай в душата му. Моля Те за сестра Боремира, за нейните синове, благослови ги, помилвай ги. Ти знаеш и за сестра Цветанка, за нейния Иво, развържи го от този бяс, освободи го от този алкохол, Господи. Мир дай в неговото сърце и в неговия дом. Милост за сестра Райна и за синовете, благослови ги, помилвай ги. Милост за сестра Иванка и за Ради, Господи, знаеш и техния проблем, и нейния проблем. За човечеството е невъзможно, но за Тебе всичко е възможно, разреши проблемите им. Господи, молим Те за брат Иван и за неговия дом и за техния син, Господи, този демон на хазарт, развържи го и освободи го, Господи Георги, от този демон. Пръска си парите и други има такива. Кирил, на брат Кирил сина му, моля Те, развържи ги от този бяс на хазарт. Възоми ги тия алчни управници, които пръснат хазарта, лъжат хората с тия лотари, обират им парите. Господи, смили се над народа ни, молим Те за сестра Цветелина, Господи. Мир и радост дай в душата й. Освободи я, Господи, и дай мир и спокоен сън, да спи спокойно и да се наспива и да се събужда от починала и здрава, благослови майка й и цели краката й, Господи. Дай съвършено здраве, молим Те за краката на брат Христо и цели краката му. И сега в името на Отца, Сина и Светия Дух, това малко стадо, тая малка група, заповядваме на грипната епидемия да престане в град София и грипните вируси да измрат в името на Исус. И да напуснат телата на деца, на възрастни, на млади и стари.
Господи, тоя демон на грипа да напусне територията на България. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Слава Тебе, Господи, благодарим Ти, мощен и силен си да заповядаш нова демон, да се маха от територията на Пловдив, на Хасково, на Бургас и на тия градове на Перник, които са натръскани от този демон. Смили се над населението на България. Господи, помилвай ни, опази ни, знаеме, че сме виновни, България изнасяла оръжие не само в Сирия, не само в Ирак и Иран, но по целия свят. Господи, но какво са виновни селените, обикновените човеци, особено християните? Кой християнин се е занимавал с производство на оръжие и продажба на оръжие? Молиме Те, опази чадата си от това проклятие и благослови страната ни и народа ни. Милост за Твой народ, милост за сестра Розалия, нейната Кристина, смили се за нея. Милост за нашите сънародници, пръснати по целия свят, където и да са по лицето на земята, молиме Те, помагай ги, благослови ги, подари им мир и спокойствие в домовете, здраве и сили им дай. Пази ги от всяко зло, помогни им да си намират работа. Господи, благославяй ги и пази ги и от бедствия и от катастрофи. Пази ги, Господи, да бъдат живи и здрави, слава да бъде на името Ти. Благослови домовете ни, благослови родовете ни и привличай към себе си нашите роднини. По плът, роднините на бащите ни, роднините на майките ни, прибавяй ги към спасяващите се. Молим Те за ония семейства, които нямат деца и искат да имат деца, благослови ги с чада. Господи, благослови ги, за да Ти бъдат свидетели и да славят името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим, Отче Святи и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син Божий, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящ, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим,
наравно со Сайсина и който е говорил чрез пророци. Една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно свещение за прощаване на грехове. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някакво видение, откровение, Когато каза на грипите и COVID да умрат, вирусите, видях една картина. Някак си така съм във въздуха, но ако и виждам под мене една каляска, мато катафалка, конете първо виждам и отдолу един черен съдър, значи някакъв процес, обаче. Да, и това се намира между ляво президентство, вдясно е министър-председател. И пътува по тези жълти павета в посока у нас статуята на мерзостта. Така беше насочена като. Като статуята? Тая на мерзостта. Да, да. Към Брукс. По жълтите павета между президентството, насочила се катафалката с овчера. Това си представих, че отиват към народа събрали. А те отиват в другата посока. Към статуята отиват, да. Богиня, как да рече? Идол. Каква богиня? Идол. Не е богиня. И от деве, когато се молеше първата молитва, ако се ръдби освободи, ще бъдете свободни. Да, чувам така. Ако човек поиска, не че Бог не иска. Това чувам това казва. Така е. Човекът трябва да бъде поиска да бъде освободен. Говорихме за сексуалните демони, че не може сам да се освободи. Но човекът трябва да поиска, Бог може да го освободи. Ели и наркоманията, не може сам. Трябва да поиска. Ама ако не иска, на сила Господ няма. Казва това. Така, за Иво. Значи виждам един трактор с кабина. Разорава се почвата там. При него се разорава, нещо може да се разболее, да не се плаши. За Цветелина. Виждам една кукла седнала с розови дрешки, с качулка на главата. Розова качулка с сини очи. Имаш ли такава кукла? Чуваш ли? Чу ли добре? Розова кукла ли? Да. Няма разума. С сини очи. Трябва да погледна, да прегледам. Ще прегледам. Да, ще огледам. Бебе. Да, добре. Ако имаш, изфърлия. Добре. Защото може там да ти е направено нещо. Аз имах едно видение за този Стефан Цачев. Детето ми има проблеми. Куца с кръка. Но отидах там, молихме се и виждам едно слонче. Има ли такова слонче? Има. Кой му го подари? Леля му. Дай да го видя. Донесе го той. Дай ми един нож. Разпорихме слона вътре разни мърсоти. Вика, как е възможно леля му да му подари? Еми, възможно е. Така че и при твоята купа може да има някакви боклуци. Така, за демона на грипа. Един зелен танк. Така, за роднините цъфнали цветя на зелена морава. Какво на зелена? Цветя. Цветя, цветя на зелена морава. Ама трябва да се молим за Бог. Аз го усещам, че иска го. И проблема с отоплението на парното просто изведнъж ми изникна.
парностръбна разводка с електрическо котле. Това е. Тръбна разводка? Има, то е пълно с вода и електричеството нагрява водата. Те са радиатори, такива като... Ама е, трябва да я грее тази вода ведено нощи. Еми, не, то като, като свърши службата се да, гаси. Така... Добре, друг, има... Това е, защото е ефективно, има голямо излъчване. А да се помолим за сестра Емела, защото не е много е зле. Кажи. Даниел. Ми син, той е с дископатия, вече 4 дни става от кревата. Много да се. Ще го докарат църква. Предложи. Той е православни. Нищо да е, нека е, тук е православни. Кажи, тук е, ето бе, тук е точно сме православна църква. Да? Да. Много искам, много искам. Много искам. Да, то дойде тук, бе, кажи, ние отиваме православна църква, заведи го тук, да види иконите и се помоли. Господи, молиме Те за сестра Емела, смили се за нея, Господи. Много страда тая наша сестра. Не знаеме дали нещо не й правят, дали това не са магиоснически духове. Молиме Те за лимфите, нормализирай функциите на цялата лимфна система в тялото и освободи от тия отоци по ръцете й. Мир дай в душата и здраве на костите й. Господи, помилвай я. Очисти от всеки грах неправда и беззаконие. Молиме Те за сестра Сарка, смили се за нея, молиме Те за брат Йордан, смили се за него, молиме Те за тия дечица, които брат Тодор представя, болни дечица. И не само за тех, но за всички деца, които сега са болни от грип, помогни им, свали температурата. Душе святи, посети тия три дечита и цели ги, върни ги. Молиме Те и за други брати и сестри, които са, развържи ги, освободи ги от болките. Молиме Те за Даниел, сина на сестра Таня. Господи, той е православен, нека да бъде православен. Ние Те молиме, докосни го. Моля Те, Господи, направи така, че дисковете по гръбнака да се наместят, да бъде освободени нерва и болките да престанат по нервите и по краката му и да изчезне всяка болка и страдание и той да прослави името Ти. Слава да бъде името Ти. Благослови брат Краси, промисли за работата, брат Димчо го опази. Ти знаеш от фалшиви приятели, от фалшиви колеги, които се стараят да го топат пред шефа му, моля Ти да разкриеш техните дела и да ги изобличиш. Амин. Господи, ето брат Ради казва, че враговете ми дишат във врата ми и аз ги моля тия врагове да ги помилваш и да ги докараш до спасително покаяние. Слава да бъде името Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Като сестра Емела, една кола Форд, те имаше и ние. На първи се автомобили на Форд, от началото на 20 века. Да. Питаме брат Тодор, дали няма някакви разправи с някакви. Тоест дъщеря, до това крайно внуци и да, това, че се продуси лимфите, значи има някакво възпаление. Не, тя сега в момента е много слаба. Слабост, много голяма слабост и няма на тези, не може се хранят. Аз видях тази къщичка, ваше някакво. Не, после като ме обрел, нека да много така е много. Господи, дай усъвършено здраве и усъвършено. Амин. Амин.